Ето как ремонтирахме този Samsung Z Flip 7 в рамките на един ден за клиента с оригинален Samsung Service Pack дисплей. Всичко е с оригинално заводско качество и тук може да видите как направихме ремонта. Първо отваряме задния капак и махаме външния дисплей, под който се намира дънната платка и едната батерия, а под капака тук може да видите се намира долния модул, който е с порта, говорителя, микрофона и втората батерия. След като всичко е извадено, остава единствено да махнем батериите. Ето тук виждате, те са навън също и ето го оригиналния дисплей от Samsung, както идва. От тук нататък всичко е ясно. Трябва само да върнем нещата в местата им, след което да защипем всичко с щипките и винтовете, с които е дошло. И ето тук виждате, поставяме обратно дънната платка заедно с камерите и това е всичко готово, след което тестваме телефона. Ето, виждате, екрана работи. Супер, значи можем да го запечатаме. Тук, след като сложим уплътненията, единственото, което правим е да щракнем телефона и ето виждате перфектно готов ремонт с оригинални части и 6 месеца гаранция.